Здравейте, приятели! Тук съм да ви покажа едно от другите ми любими хобита — къмпингуването, и да споделя с вас едно много яко място, което тези дни ще излъчвам, нали? Да ми кажете в коментарите дали ще ви харесва. Мястото се казва Кара дере. Тук идвам от над 12-13 години. Всяка година си изкарваме по различен начин, все по-уникално и по-уникално. Сега ще ви покажа, нали, кемпа ни. Само да си затворя палатката. Тук. Тук имаме кемп, тук тази тераса. Това са ни хладилниците. 2 вевора с по 2 литиево желязо фосфатни акумулатора по 150 ампер часа и контролери. Тук са зарядни. Тук ни е навеса в гората. Реално. Тук ни е кухнята. Имаме мивка електрическа на ток, която е направена от Сашо и от скула. Янтра 2 на едно приятелче, наследство от баба му и дядо му. Това са рафчета, които сами сме си направили. Имаме баня, която е там отзад, с душ, естествено, зад палатката. Ето я. Сега ще ви покажа долу на плажа какво става. Как сме си направили. Това са душовете, които са за банята. Те са с налягане. Слизаме надолу към плажа. Тази пътечка вече съм я показвал в един от клиповете ми преди няколко години. Малко по-обрасла и красива е станала. Слизаме. И ето това ни е навеса от 4 бора долу. Имаме си голяма сянка. Предстои да ви покажа още други преживявания. Тук са Жора и Мария, наши приятели. Те къмпингуват на плажа. Ние предпочитаме в гората. Долу го ползваме за сянка и за плаж просто. Това е Андрей. Ден 15, мисля, че. Ето как си прекарваме на Кара дере. Просто уникално. Брутално. Всички звезди на плажния волейбол са се събрали тук. Дара! Това е патката. Това не е малко, нали? О, ядка. Аз пускаме патките. Много яко стои това. Това? Харесва ли? Много хубаво се изкарва, да, по-бързо. Мен ми малко... Искаш да ти покажа кое свири хубаво, сега ще го донеса.
на бара прави коктейли. Имаме балони. Така, хващаш е тая бутилка. А къде е Дрейчо? Дрей го няма. Пак се поседява. Луната изгрява брутално над морето. Брутално.